Merci. Monsieur Али. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, финансирането на общата политика по сигурност и отбрана на Европейския съюз наистина е една тема, по която ми се струва, че беше крайно време и е наложително да се проведат тия дебати. Както господин председател Жан Ортюи спомена, бюджета на общата политика за сигурност и отбрана е базиран и е формиран на база върху пясъци, така да го нарека, защото той подкопава финансирането на тези мисии, които са в рамките на целия Европейски съюз, защото имайки предвид финансовите рестрикции на страните членки, на първо място това, което се орязва от страните членки, което наблюдаваме като бюджетиране при формирането на бюджетите в страните членки, е най-лесно да бъдат орязани бюджетите на сектора по сигурност и отбрана, което от своя страна естествено води и до намаляване на бюджетите и попълнението на този фонд. Говорим за механизма Атина. Възможна е синергия между бюджетите в сферата на сигурността и отбраната в такива сектори като транспорт, образование, а и най-вече в сферата на здравеопазването за медицинското подпомагане. Но ми се струва, че може да поразсъждаваме малко и над тематиката дали не би било по-добре в следващите бюджети, това за което беше споменато и от колегите, дали не може да бъде вкаран в бюджета на Европейския съюз като цяло финансирането на политиката, общата политика по сигурност и отбрана, защото виждаме, че механизма Атина наистина вече не може да изпълни своята мисия, за която е създадена. Не могат да се финансират мисиите и по този начин общата политика по сигурност и отбрана в Европа не дава съответната възможност за развитие на оперативните способности на нашите армии. И в този аспект ми се струва, че ще бъде от полза един дебат дали, разбира се, тук искам да направя уточнението, ако това ще доведе до намаляване на бюджетирането на бюджета на Европейската агенция за сигурност, нека да се остане в този механизъм и да видим за едни допълнителни възможности и опции за допълняемост на този бюджет. Дали ще бъде в рамките на отделни пера в бюджетите на страните членки, които да имат отделен механизъм и ред за финансиране на мисии, които са по линия на Европейската система за сигурност и отбрана. Благодаря.